Здравейте, друзья! В момента разглеждам монетата кава и се чудя дали да вляза в краткосрочна позиция или да изчакам по-добра точка за вход за дългосрочна позиция. Но реших да ви споделя как аз взимам решение, какво виждам на графиката и така нататък. Но за целта трябва да се върнем в началото на графиката, за да схваните някои основни елементи, които аз използвам в точно тази стратегия. И така, какво виждате вие на графиката? Вие виждате там някакви си чертички, червени, зелени и така нататък, точно както аз ги виждах в началото, когато започнах да се занимавам с графики. А сега какво виждам обаче на графиката? Значи, говорим за цялата графика, значи тук виждам едно падение, след това е имало дъно. След това виждам импулс, корекция, импулс, корекция, корекция, импулс, корекция, импулс, корекция, импулс, корекция и последният импулс, който е бил най-мощен. Какво друго виждам на графиката? Тук виждам, че всеки следващ връх е станал по-висок от предходния си връх и съответно всяко следващо дъно е станало по-високо от предходното си дъно. Общо взето това виждам на графиката. И какво друго виждам още? Виждам и един възходящ тренд, като всеки импулс при корекцията си е опитвал да тества трендовата линия. След това сме имали импулс, който дори не е тествал трендовата си линия, защото потенциалът тук е бил толкова високо. Това натрупване е било толкова високо, че дори не е тествал. Тук бензина започва да спада и пазарът опитва да провери отново трендовата линия, дали всичко е наред. Да, наред е, има купувачи. Отново имаме импулс. Пазарът се колебае, отново проверява трендовата линия и стига до тази точка. А сега къде аз съм влязла в сделка? Аз влязох в сделка ето в тази зона и сега ще ви обясня защо е така. Значи аз съм видяла това падане и след това съм видяла това дъно. Но от тук нататък аз графиката не я виждам и всъщност не зная какво ще се случи. Дали това ще е дъното или ще има следващо дъно, аз все още не знам. Значи съм видяла падането и съм видяла дъното и от тук нататък наблюдавам пазара. И какво виждам? Пазарът прави импулс, слаба корекция, импулс, много добра корекция прави и ето тук в тази зона аз вече влизам в сделка, макар че цената е много по-висока. Сега това в трейдинга се нарича глава с рамене, но аз тази формация по принцип не я използвам, защото потенциалът да обърне пазара е около 60%. Глава с рамене е фигура, която след нисходящ тренд, имали сте нисходящ тренд, имате глава с рамене, това означава, че пазарът има вероятност да обърне около 60-70%, но аз тази формация не я използвам. И така съм видяла дъно, видяла съм импулс, корекция, видяла съм дъно, което е по-високо от предходното, с последващ импулс, чийто връх е по-висок от предходния и дъно, което е по-високо от предходното дъно. Сега някои трейдери, когато използват главата с раменете като фигура, по която да се ориентират, влизат в сделка, ето в тази зона. Аз не влизам в сделка в тази зона. Защо? Защо влизам тук? Ето тук.
Защото тук виждам едно много добро натрупване и виждам една много добра подкрепа. Т.е. цената не пада по тази линия. Значи цената чуква един път по тази линия, втори път чуква, не може да я пробие, трети път чуква, не може да я пробие, четвърти път чуква, не може да пробие тази линия и се изстрелва. Това е много добро натрупване. Да, тук може да се каже, че също имаме добро ниво на подкрепа, но тук все още ние нямаме достатъчно натрупване, нямаме достатъчно бензин, който да изтласка пазара. Така че тук имаме много добро натрупване и именно за това преди малко, като ви показвах трендовата линия, след като пазарът е направил това добро натрупване, даже не е опитал да тества ето го натрупването тук и след това даже не е опитал да тества трендовата линия. Т.е. натрупването е било достатъчно добро, че не се е налагало да се тества трендовата линия до ето тук. Ето тук вече тества трендовата линия веднъж и после втори път. Ето друзья, аз така разчитам графиките. И така, влязла съм в сделка тук и сега какво наблюдавам от тук нататък? Виждам, че цената е направила някакъв връх, след това е направила някакво дъно, но не се притеснявам, защото виждам, че това дъно е по-високо, ето, от това дъно. След това пазарът прави още един връх, още едно дъно, дори е леко двойно и тук имаме още едно връхче с още двойни дъна, връхче и пак имаме дъно. И в един момент пазарът прави ето този връх. Тук обаче аз все още не зная дали да изляза или не, защото аз останалата част от графиката не я виждам. Дали пазарът ще продължи или ще обърне, аз още не знам. Затова седя и наблюдавам. Така, след като е направила този връх, след това пазарът прави едно дъно. Забележете, че то е на нивото на това дъно. Тоест, тук вече няма потенциал. След това дъно не е по-високо от това дъно, то е на нивото на това дъно. След това правим едно малко връхче, което пък е по-ниско от предходния връх и след това правим едно дъно, което пък е вече по-ниско от предходното дъно. И така вече всеки следващ връх става по-нисък от предходния връх. Какво друго виждам аз тук, когато анализирам? Виждам едно пробиване на тренда. Значи, когато всеки следващ връх започне да става по-нисък от предходния и забележите дъно, което е станало по-ниско от предходното дъно, тогава има вероятност трендът да бъде пречупен. И вижте какво е станало тук. Трендът е бил пречупен веднъж, цената е опитала да се върне, обаче имала тук съпротивление. След това се опитала втори път да се върне, обаче пак е имала съпротивление и след това цената е започнала да пада надолу. И сега аз съм в ситуация, в която трябва да реша дали да вляза в краткосрочна сделка. Виждам нисходящ тренд. Виждам, всяко дъно по-ниско от предходните дъна. Ето. Това дъно. И всеки връх е по-нисък от предходния. Виждам, че цената опитва да пробие тази линия. Чуква веднъж, тук не успява. Втори път не успява. Трети път не успява да пробие. Четвърти път не успява да пробие, което значи, че трендът ще тръгне стабилно надолу. След като 4 пъти не е успяло да пробие
и тук нямаме достатъчно натрупване, както е и тук. Нямаме натрупване. Нямаме такова натрупване. 4 пъти не е успяло да пробие трендовата линия и аз очаквам от тук нататък сега цената да продължи. Сега пред мен дилемата беше, тъй като цената ще се върне до трендовата си линия да я тества отново, дали да разтъргувам или да изчакам добра точка. Сега с монета кава аз търгувам с $5000, т.е. ако в момента купя, в момента е 49,85, за 5000 мога да купя примерно 1000 монети кава. И ако се върне на трендовата линия, тогава ще мога да продада приблизително за около $51,50, така че реалната ми печалба ще бъде около $150, така че преценявам, че не трябва да влизам в сделка за такава малка сума, така че изчаквам да видя къде ще е следващото дъно. Тъй като имам индикатори, че следващото дъно ще бъде по-ниско, защото няколко пъти цената е опитала да пробие тренда 1, 2, 3, 4 пъти, но не е успяла, така че аз очаквам цената да бъде по-ниска от предходното, т.е. следващото дъно да бъде по-ниско от предходното дъно. Даже, друзья, понеже ви казах, че тук има много добро натрупване, даже има вероятност цената да се върне да тества тази зона, дали тя е достатъчно стабилна, т.е. дали тази цена е справедлива, дали ще издържи на натиска на продавачите. И така, кога да речем, че цената след това падне до тук? И кога аз ще вляза в сделка, когато видя, че следващото дъно по-точно, цената се качва и когато видя, че следващото дъно стане по-високо от предходното дъно, и тогава вече ще се ориентирам да търся точка за вход. Тоест аз не търся най-ниската цена, а търся добра, стабилна точка за вход. Надявам се, че успях по някакъв начин да ви обясня нещата и че те по някакъв начин ще могат да са ви от полза, когато гледате графиките. И така, айде, чао!